Държавата срещу Лукойл. Кой кого? Ще разберем от бившият служебен министър на икономиката Никола Стоянов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Сега разбрахме, че утре няма да падне дерогацията от Кирил Петков с риск да падне правителството. Печели ли Лукойл на гърба на българите, господин Стоянов? Последните така периода от началото на войната със сигурност и това много лесно може да бъде онагледено. Аз ви нося една графика именно заради това как цените на горивата в България се движили заедно с цената на сорт Уралс. Тук е старта на специално, тъй като имаше коментари, съм отбелязал кое правителство е било, когато правителството на Кирил Петков застъпва. 2-3 месеца след това започва войната и виждате как се отварят нещата, суровината пада, бензина и дизела растат главоломно. Впоследствие двете служебни правителства на Гълъб Донев идват, цените почват да падат в опит да настигнат сорт Уралс, отново да се сближат как са били тук в началото, но сега новото правителство, откакто е застъпило, отново цените са нагоре. Тази разлика, цялата, показва ни огромни печалби със Къде сигурност. Къде отиват тези пари според вас? Дерогацията е дадена по две причини. От една страна, заради техническата невъзможност веднага да се премине на руски суров петрол и логистичната неспособност, тъй като Черно море е затворено море, трябва през Босфора евентуално или от някои държави от Черноморския регион, но Босфора е много трудно, тъй като България не съществуват големи възможности за съхранение на суров петрол. Трябва много регулярно да идват доставките, а това е сложно през Босфора. Втората причина обаче, по която е дадена дерогацията, е в полза на българските граждани, защото иначе цените биха нараснали значително. Ама сега не трябваше ли отваряме скобата, защото е важно тези цени да бъдат по-ниски, нали? Говорим точно за полза така, на българските точно граждани. Точно така, обаче виждате и днес чух, онзи ден имаше 12 държави в Европейския съюз с по-високи цени, днес са 8, т.е. дали има дерогация или не, България е в средата по цени. Но... Кой се възползва цените, тогава от тази разлика? Аз не мога да кажа, но ясно се вижда... Графиката показва. Идва ли правителство доминирано от ПП, цените тръгват нагоре, без да искам да казвам нищо, това са просто данните. Но освен ниски цени, България трябваше да иззема и свръхпечалбите, които се реализират, защото дори при много по-ниски цени отново има свръхпечалби поради евтината суровина и българския бюджет трябваше да се възползва от това. Затова ви нося още една графика. Това са платените данъци от Лукойл Нефтохим Бургас последните 10 години. Виждате, върват само 0-0-0. Интересното е, че при служебното правителство на Стефан Янев 3 милиона внасят, после при Кирил Петков отново 0, докато ни идват двете служебни правителства на Гълъб Донев, декември месец, след като ги накарахме с преговори да преместят икономическата си дейност в България, започнаха да внасят данък. 89 милиона и половина декември месец, от които 72 милиона са данък свръх печалба. Сега, нали, очаквахме ни фамозни 700 милиона? Да, тук март отново още 126 милиона и половина. Само до март ние бяхме събрали, тъй като те се внасят на 3 месечи, 214 милиона. Чули ли сте за следващите пари? Не знам, обаче нямам информация. Пари. Трябваше юни, септември отново да плащат на всяко 3 месечи. Виждайки как се разтваря отново цените, как поскъпват, т.е. свръхпечалбите трябва да са още по-големи. Имайте предвид и следното нещо. Сега има и парламент и той можеше да задължи Лукойл Нефтохим да плаща още по-голям данък свръхпечалба. Служебното правителство можеше единствено да използва европейската регулация, която беше използвана и за енергийните дружества, и там 33% беше максимума, който беше данък свръхпечалба, плюс 10% корпоративен данък. Ние можехме да ги обложим с 43%. А сега дали разбрахте вие какви пари са внесли Лукойл в хазната като данък свръхпечалба? Защото чух от преди час Кирил Петков, който каза, Лукойл най-накрая са били плащали. И затова да не паднела дерогацията както сега, защото казах, от юни 400 насам милиона сме очаквали в хазната. От юни насам нямам информация, но честно казано, като гледам как търсят, какво се похвалят, ако бяха получили някакви пари, щяха да кажат. И е хубаво да е прозрачно и хората да знаят. Наистина, ето аз ви казвам, по време на служебните правителства, тази информация е публична. 214 милиона общо са внесли декември и март. Какво става от тогава, не знам. Но за да се върна, трябва ниски цени, високи данъци,
иземване на свръхпечалбите, така че тези пари да не отиват за финансиране на военни действия. Това е ясно. Вагнер, да припомним. Да, обаче ние виждаме точно обратното. Високи цени, в момента вече 2,30 оставихме юни месец, бяха цените, които заварихме 3,50 горивата горе-долу, миналата година август, юни месец ги оставихме 2,30. В момента отново е над 3 лева. Те може още малко като поскъпнат, после липсата на дерогация няма да се усети, защото те цените са все едно, ползваме сорт Брент. А може ли да падне дерогацията в рамките на 3 дни? Защото разбрахме днес, че Лукойл е могла да се справи с това. Поради това, че ние на всички срещи, които сме имали с Лукойл от началото на годината, сме настоявали, изисквали сме от тях план за преминаване на работа на неруски суров петрол. А те дали са го работили? Да, още март месец започнаха внос на танкери с неруски суров петрол, проби и така нататък. И това, което чувам и от политически лица в момента от парламента, но то се връзва и с последната информация, която аз имам, докато съм бил служебен министър, те вече технически имат възможност. Другият въпрос, разбира се, за логистиката. За 3 дни трудно ще се организира логистика за доставка на суров петрол, но предполагам месец би могло наистина да е време, за в което... За какъвто говориха периоди Десислава Атанасова и Йордан Цонев, да, днес. Да, в този... Това би позволило, ако днес поръчате, през Босфора се минава за около месец, да почнат вече регулярно танкерите да идват, тъй като има нужда да идва танкер буквално всеки ден, тъй като през Босфора нямат право да минават по-големи танкери от 5000. Реалистичното време, казвате, за около месец. Месец и нещо, могат да организират логистиката. Те технически вече могат, но логистиката все пак има нужда от някакво време. Да. И каква ще бъде цената на колонка? Нещо, което вълнува със хората, които ни гледат. Със сигурност цените на колонка ще се повишат, но имайте предвид, ако в момента реалната цена при тези цени на сорт Уралс трябваше по бензиноколонките ние да сме на 2,30, а ние сме на 3,30 и 50, и 50 гони, покачването няма да е толкова голямо. Ще отидем на около 4 лева, сигурно 4 и нещо. А реално трябваше цените да са 2,30, ако тогава падне дерогацията, наистина почти да се отвоят цените, защото реалната цена и в момента Лукойл със сигурност реализират свръхпечалби огромни. Ние разбрахме. 1 милиард, да, за много кратко време. Да, въпросът е защо правителството и това, и Вие как си го обяснявате? Сега давам си сметка, че това е политически въпрос. Обаче, ако слушахте разговора с Тошко Йорданов, той назова едни секретни доклади на ДАНС. Аз не мога да коментирам. Възможно ли е политици да са се възползвали? Ето така ви задавам въпроса. За съжаление, ще ви отговоря така, в България на всичко се нагледахме и вече всичко е възможно. За съжаление, го казвам. Аз не бих коментирал неща, които не съм видял с очите си, но данните, когато показват, пред тях не може никой, нали, да ги оспори. Това са официалната статистика. От момент на застъпване на правителство, цените летат нагоре, евентуално почва да не се събират данъци, или поне не знаем събират ли се, парламента, в който има мнозинство, можеше да... Били си плащали, каза да... Кирил Петков. Сега вече си плащали. Ама те плащат за пръв път сериозни суми от декември миналата година. И ако сега плащат, то е благодарение на това, че ние ги принудихме да премести икономическата си дейност тук. Служебното правителство свърши тази работа. От тук нататъка просто не трябва да се разваля. Трябва да се следят нещата, агенция Митници, какви количества влизат, какви са цените и... Това да е ключово, да се което казвата агенция, да. Митници се оказва, че нямала кой знае какъв контрол. Финансовото ведомство също. Днес от съвета по сигурността. Агенция Митници е към финансовото министерство. Така. Оказва се, че не са упражнявали контрол. Това буди ли съмнения? Това даже не е и съмнение. Не знам как да го нарека, нали, наистина. Но нещата изглеждат тогава още по-очевидно. Това го разбрахме днес от ГЕРБ, излизайки от съвета по сигурността при Денков. Много е жалко, ако е така наистина. Това буквално показва и разпад на държавата. Трябва ли да падне дерогацията? Защото от ППДБ твърдят, че датата е 1 март и нито ден по-рано. Това е техническият възможен вариант. Личното ми мнение... И тогава няма да се... Извинете, че ви прекъснах, да, но е важно, няма да се покачат така цените на горивата. Вярно ли е? Цените на горивата ще се покачат в момента, в който дерогацията падне, но личното ми мнение е следното. Има два варианта. Или дерогацията си продължава до края на 24-та година, както е планирана. Обаче, Лукойл са принудени наистина да дават ниски цени, каквито трябва. И от печалбата, която реализират, им се отнема огромната част, така че да не реализират свръхпечалби.
Това е добре и за българските граждани, ще има и за българската икономика, разбира се, ще има ниски цени на горивата и приходи за държавния бюджет. И това е било замисъл в началото, когато Европейския съюз ни е дава тази дерогация. Ако това не се постига, ако ние виждаме високи цени, малко данъци, които се плащат, то тогава дерогация трябва да падне максимално бързо. Някъде другаде. Изчезващи пари някъде, но със сигурност не в бюджета и не при хората, то тогава по-добре дерогацията да падне максимално бързо. Няма никакъв смисъл от нея. Тя в момента, в тази ситуация, единственото, което прави е Лукойл реализира свръхпечалби и може би някои хора, нали? Не знам. Така се твърди. Предстои да разберем, защото институциите трябва да ни дадат отговор на тези въпроси, не да гадаем по студията. Да, но да дадат, но съм песимист. За това, че ще получим отговор. Да не се окаже, че всичко, господин Стоянов, е заради едни посредници. Преди с газа, сега всичко свързани е винаги с петрола. Всичко е заради едни пари. Това е със сигурност. И ако в случай е организирано през посредници, може и така да е, и да вие да сте права. Добре, изненада ли ви тази новина от днес? Сетиха се депутатите да прегласуват грешки, свързани, виждам как се усмихвате, с онези транзитни такси, тези 20 лева, които искахме. Сега се оказа, че всъщност трябва да ги плаща Булгартрансгаз. То не се оказа сега, то се знаеше още тогава, като го приеха. Усмихвам се. Ема някои се изненадаха, днес казаха, оле, мале, сгрешихме. Не е заприличала на детска градина буквално. Някой сутринта се е събудил, решил е някаква такса, без да мисли първо как може да се опитваш международни договори, които са дългосрочни, въобще да ги променяш, без съгласуване с никой от останалите участници. Това са наши съседи, наши партньори в Европейския съюз. Не може никой самоволно да решава такива неща. Утре, ако някой планира газопровод през България, с който да се снабдяват, примерно Унгария, Словения, Словакия, Австрия, дали отново ще се съгласи ще да мине през България? Ще кажете, те са непредвидим партньор, това ли? Разбира се, разбира се. Разбира се. И в случая, какво получаваме срещу това, че се скарваме с наши съседи и партньори в Европейския съюз? Нищо. Защото ние нищо няма да получим от този закон. Евентуално може да фалираме Булгартрансгаз. Вчера трябваше 240 милиона да внесат. Разбира се, те няма как да ги внасят. Всеки месец по 240 милиона. Или единственото, което сме постигнали, е, че за един месец на хартия някой си е вързал бюджета. Но това е само на хартия. Това ли се прави заради сметките да се върже бюджета на Асен Василев? Защото казано, Денко вчера каза, Газпром не са казали, че ще платят тези 2 милиарда, които ние искаме. За съжаление, много от нещата, които се предлагат, изглежда, че просто Асен Василев, който по никакъв начин не може да се справи с работата си, се опитва по някакъв начин да си върже бюджета. Аз не съм финансист, но слушам много финансисти и признати експерти. Как един не чух експерт да каже, че този бюджет е реалистичен? Много бивши финансови министри тук на вашето място. Аз не съм бил министър на финансите, министър на икономиката съм, но то бил, нали, но то е видно за всеки, който поне малко разбира от тази материя. А сметката с инфлацията ще излезе ли? Защото е надвишен в приходната част. Това е повече от ясно. Може би вече и децата го разбраха. Да. Но за инфлацията, защото за да влезем в еврозоната, един от критериите е инфлация. Дали сметката с инфлацията ще излезне при тази геополитическа ситуация в света? Такива конфликти около нас, никой в момента не може да ви отговори. Утре могат да се взриват нещата, така че инфлацията да излети отново. Погледнем и германската икономика. Въпросът е в друго. Затова един бюджет трябва да се съобразява и с геополитика, и с много други неща. Трябва да има буфери. Този бюджет, той вече е издънен, който се предлага. Той вече е към 5-6% дефицит. Камо ли някакви буфери да има? Единственият буфер, както винаги в бюджетите в България, капиталовите. Са капиталовите разходи. Т.е. държавата за поредна година няма да може нищо да прави. Нали роптаеха срещу тази практика, която гледахме в последните сигурно 10 години? Вижте, отстрани срещу много неща може да се роптае, но когато отговорността е върху теб, тогава се вижда, можеш ли нещо да направиш или не можеш. И за съжаление, нещата, които виждаме, не са положителни. И на финала на нашия разговор, битката с цените. Вие започнахте тази битка. Сега достъпно за вас. Дали ще има ефект? Аз бих казал, ние я започнахме и с падането на служебното правителство и свърши тази битка. Сега това, че Министерството на икономиката се е превърнало по-скоро в рекламен агент на промоциите на веригите,
по-скоро го намирам за унизително и не очаквам някакъв сериозен ефект. Да, промоции ще има, винаги е имало, сега наближават и коледните празници, просто те ще са под формулата достъпно за вас. Ма те хората се надяваха на 20-30 до 50%, те се оказаха 20-30-50 стотинки. Вижте, имаше закон за наценките, който, за таван на наценките, който бяхме подготвили. Можеше парламента още август да го е приел, да има наистина ниски цени за определени стоки, за нуждаещите се и подчертавам за определени стоки, но качествени, които отговарят на стандартите. Има ли тази дефиниция? На финал сме дойде да кажете. Не, няма я тази дефиниция. Ясно ли какви са стоките? Онзи ден гледах по някакво предаване сирене за 8 лева. Това мога да ви кажа, че не е възможно да е качествен продукт и от мляко килограма. Тук няма тази дефиниция. Всякакви боклуци може да влезнат под тази марка, да го кажем, достъпно за вас. Просто един промоционален трик, в който Министерството на икономиката и индустрията се превръща в рекламен агент на веригите. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Никола Стоянов, Предението Нер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.